Добър ден, дами и господа! Казвам се Весела Пенева, педагог и логопед. Щастлива съм, че имам възможността да ви представя една концепция за отглеждане на здраво и щастливо дете. Вярвам, че тя ще бъде от полза не само за тези от вас, които вече са родители, но и на тези, на които това тепърва им предстои. Родителите никога не са били обучавани за това как да бъдат родители. Налага им се да отглеждат децата си по критерии, определени от обществото, а не по критерии, които гарантират израстването на дете уверено в себе си. Увереността е тази, която определя начинът, по който ние общуваме с хората. От нея зависи дали животът на нашите деца ще бъде низ от успехи или низ от разочарования. Нека да видим проблемът, който най-много вълнува родителите. Това е дисциплината. Трябва ли да прибягваме до наказание при всеки случай на непослушание? Ако е така, трябва ли наказанието всеки път да бъде едно и също? Или имаме някакви други възможности? Какво всъщност е дисциплината? И дали дисциплината и наказанието не са синоними? С всички тези въпроси се сблъсква съзнателният родител. Вродените темпераменти обаче са тези, които определят дали детето ще бъде трудно или лесно за отглеждане. Нека да видим част от тях. Темпераментите на жизненото дете, на отпуснатото, на позитивното дете, на затвореното в себе си дете, на бавното дете, на разсеяното дете, любопитното, страхливото дете. Тези темпераменти определят емоционалната реакция на детето. Често пъти жизненото и любопитно дете бива наказвано доста сериозно за грешките, които е допуснало. По този начин жизнеността и любопитството, тези две така важни качества, биват потискани. По този начин ние родителите потискаме израстването на детето като един бъдещ лидер. От другата страна, отпуснатото, разсеяното, затвореното в себе си дете не могат да се справят с високите изисквания, които са поставени пред тях. Така те губят своята воля. Затова е редно да запомним, че основните характеристики в поведението на детето до голяма степен са свързани с грижите и ласките, които то получава. Освен вродените темпераменти, начинът на отглеждане с любов е този, който определя израстването на детето. Любовта помага на нашето дете да се изгради като личност. Първият фактор, който помага на нашето дете да бъде щастливо и доволно от живота, това е домът и отношенията между майката и бащата. Брачните отношения са най-важната връзка в семейството и оставят най-огромно влияние върху нашето дете. Готовността на съпруга, баща, да поеме цялата отговорност за своето семейство е най-доброто предимство, което майката и нейните деца могат да имат. Получавайки любов от своя съпруг, майката може да я увеличи и да я умножи към него и към децата си. Скъпи бащи, вие сте тези, които трябва да проявите търпение. Вие сте тези, които трябва да разберете, че никой не е съвършен. От вас зависи любовта в семейството да продължи. Тя е най-важният инструмент, който се крие у вас. Пуснете я, защото следващия фактор, който гарантира израстването на детето ви щастливо и доволно, това е безусловната любов. Какво всъщност е безусловна любов? Да обичате детето си, дори тогава, когато мразите неговото поведение. Безусловно обичаме децата си, но нека да си напомним, че дори когато мразим поведението им, това все пак са деца. Те са склонни да постъпват по-детски. И техните детски постъпки често пъти ни дразнят, защото нарушават нашето спокойствие. Но ако останем спокойни, можем да предадем родителската си мисия, можем да я изпълним, когато ги научим на това какво е добро и какво е зло. Не забравяйте, че ако им показвате вашата любов само когато сте доволни от тях, те ще се научат да бъдат лицемерни. Емоциите на детето определят как то вижда света, на родителите си, на семейството си, на самото себе си. Ако вашето дете вижда своя свят като отвратителен и се чувства неразбрано, то какво правим?
трябва да му помогнем да прескочи това. Не трябва да му помагам, не трябва да му да го оставяме да се чувства отхвърлено. Въпросът, който най-често децата задават на своите родители, макар и негласно, това е въпроса: обичате ли ме? Ако вие отговорите на този въпрос с да, то детето го усеща, усеща вашата любов. Но ако вие поставите някакви условия пред тази обич, то детето усеща вашата отрицателна енергия към него. Отговорите, които двамата родители дават на този въпрос, е изключително важен и определя отношението, което детето приема към света. Чрез поведението си детето ни казва от какво се нуждае. Дали от повече любов или може би от повече дисциплина. Повече приемане и разбиране. Как да покажете безусловната обич? Най-лесно е да използвате вашия любящ поглед. Дори когато сте строги и му се карате, използвайте го, така детето разбира, че вие влагате топлина и любов, че му мислите доброто. Най-лесно е да го докоснете по рамото, да го погалите по косата, да си поиграете с него. Но най-важното е да се научите да слушате. Умението да слушате означава да не го прекъсвате и да умеете да задавате правилните въпроси. Представете си следната ситуация. Купили сте ново колело на своето дете. То излиза навън, става ситуация, колелото се чупи. Прибира се вкъщи разплакано, с чупено колело. Вашата първа реакция като родители е: защо го направи? Какво се случи? Не трябва така, защото въпросът защо е най-грешният, който ние като родители задаваме на нашите деца. Правилно е да попитате: как стана? Как се почувства? Разкажи ми. Защото в този случай две емоции са във вашето дете. Болката от това, че колелото му все пак се е счупило, и чувството на вина пред вас. Нека да се научим да не допускаме грешки, когато възпитаваме нашите деца. Това ще стане, като си вземем пример от техните уроци. Защото те ни учат на нещо ново всеки един ден. Позволете ми техните уроци да бъдат моето коледно послание към вас. Защото те ни учат на обич. Чиста, искрена, идваща направо от сърцето. Без предварителни оговорки и очаквания. Умеят да се забавляват. Направете го и вие, последвайте ги. Откъснете се от проблемите си и се забавлявайте. Децата са жизнени в това да търсят забавлението. Човек, който не умее да се забавлява, не умее да се подмладява. Затова забавлявайте се с децата, ако искате да бъдете вечно млади. Радостта е чувството, което има здравословно влияние върху вас. Научете се да се радвате на малките неща, които ви заобикалят. Доверявайте се на вашите деца и им позволете доверието да бъде взаимно. Откровени и искрени са в изказванията към света и всичко, което ги заобикаля. Вярват, че празниците са най-хубавите моменти, че дядо Коледа е най-милия старец, а феята ще помогне на всеки един в беда. Позволете им да ви накарат да повярвате, че вълшебствата наистина съществуват. Въображение. Те живеят във въображаем свят. Често пъти нестандартното мислене е успех в бизнеса и помага за блестяща кариера. Той идва от въображението и от детските фантазии. Стимулират ни да продължим напред, да се борим за това, което е вътре в нас, да се борим за нашите желания и мисли. И най-вече зареждат ни с енергия, която ни помага да стоим високо над злобата. Благодаря за вниманието.